Здравейте! 22 декември, Коледа наближава. Подготвила съм ви няколко идеи за коледни подаръци, които ще може да изработите сами вкъщи. А сега да започваме. Имам няколко идеи за коледни подаръци и за това съм се подготвила с 3 много лесни съвета и идеи. Трябва да използвате домашна лютеница, която имате, или тьопло, или кисели краставички. Всички вкъщи имаме буркани. Може да не е буквално същия буркан, но подобен. Трябват ни крушки. Изгорелите крушки могат да влязат в употреба винаги и ще ви покажа как. И формички за корабийки. Чакай да не се обиди колегата. Взимаме бурканчето, което сме го измили и подсушили. Сега ще ви покажа нещо много оригинално. Трябва ни някакво човече. Ако е за Коледа, коледно, ако не е за Коледа, може да ползва и друга играчка. Много е важно човечето го залепяте за капачката. Сега ще кажа как. Докато изсъхне, в този буркан е хубаво да си купите различни видове маниста. Аз съм подбрала по-коледни цветове, много интересни формички, изрязани в различни коледни картинки, които ги изсипваме в този буркан. Прибавяме си тези топчета. Значи, това е по принцип изкуствен сняг. Ако нямате изкуствен сняг, мисля, че е същото, ако си използвате някой стар стереопор, който сте приготвили да изхвърлите. Мисля, че ще свърши абсолютно същата работа. Как хубаво става снежец. Връзвате със сняг вашата коледна играчка и ще ми добавим още малко. Коледни сърца. Уау, много сърца съм събрала. Една щипка коледни сърца. И звездички. И малко звезди за разкош. Русия звезди да има. Така. Вече сме напълнили буркана с различни готини украшения коледни. Залепили сме нашия пингвин. И идва най-тържествения момент. Наливането на водата в буркана. Обаче се сега да не ми падне пингвин. Много яко стана! Верно, много яко стана! Вижте колко е готино! И не струват никакви пари. Добре, 3,50 за лютеница. Супер готина играчка! Ето, за всички деца и всички ваши близки. Мисля, че ще им хареса. И сега да я доукрасим накрая.
Дойде ред на старите кружки да ги посипем с звезден прах. Използвате лепило, четка и звезден прах. Готино става. Мисля, че моите кружки ще са по-хубави от тези, които продават в магазина. И ще използваме кружката буквално за две неща. Вместо да я изхвърляме, ето вижте. Сега оставяме за да изсъхне. Аз ще ви покажа какво може да направите с тези формички за корабийки. Сега ще направя коледен венец от формички за корабийки. Нужни са ни метални формички за корабийки и това специално лепило, което може да закупите навсякъде. Започваме да ги залепяме едно за друго, докато образуваме венец. Това, за което трябва да внимавате, е да залепяте фигурките така, че да образуват окръжност. Също така не забравяйте, че този вид лепило е горещо. Готови сме с коледния венец и сега да му придадем коледен цвят. Използвайте част от панделката, за да вържете венеца. Така ще можете да го държите във висящо положение, докато го боядисвате. Пръскайте венеца от разстояние, за да може боята да се разнесе равномерно. Готова съм! Всичко ми отне около 20 минути. Искам да видите моите подаръци, дано да ви харесат. Аз ви пожелавам весели празници и ще се видим следващия понеделник. Чао! За да видите предишните ми епизоди, натиснете екранчетата.